Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. Изключително интересна политическа седмица и парламента се оказа без шеф буквално дни преди да излезе във великденска ваканция и след това да дойдат изборите. Има ли сме подобна ситуация? До какво ще доведе това бившия председател на Народното събрание, освен това бивш вътрешен министър и бивш лидер на БСП? Михаил Миков е мой гост. Здравейте, господин Миков. Здравейте на зрителите на Евронюс. Честит празник, честита Цветница. Честит празник, да, наистина един от най-красивите пролетни празници. Цветно да ни е хубаво. И на вас май ще ви е цветно, защото четох, че се завръщате в активната политика, вече няма просто да коментирате, а ще бъдете и в листите на партия Левицата, на коалиция Левицата. Ще се борите ли за евроизборите или само за националните? Не, мисля, че ще участвам само за националните. Подкрепата за Левицата мисля, че е необходима. Сега, когато виждаме тежките процеси в лявото пространство, разпада в Българската социалистическа партия, отлива на хора, има необходимост от един сериозен субект и смятам, че Левицата е това. Добре. Което дава и бъдеще, не само настояще. Ако искате за процесите в лявото пространство след малко, да започнем с свалянето на Росен Желязков от председателския пост в Народното събрание. Проблем ли е това и защо според вас се случи от неговото отстраняване буквално няколко дни преди приключването на този парламент? Още когато се променяше Конституцията, и аз и много мои колеги юристи предупреждавахме, че функционирането на парламента, когато мнозинството се е разпаднало, крие сериозни рискове. Рискове от ситуативни мнозинства, включително по отношение на законодателния процес, но ето стигна се до там, че беше освободен председателя на Народното събрание от функциите му, без да бъде избран друг, забележете. Мнозинството, което освободи Росен Желязков, нямаше сила, нямаше възможност, а може би не са го и обсъждали, да избере друг председател на Народното събрание и тогава изпадаме в една друга малко странна ситуация, при която имаме постоянно действащ парламент без председател. Това проблем ли е? Проблем ли е това? Председателя е конституционна фигура. Председателя всъщност е този, който свиква Народното събрание. Функциите на зам-председателите проистичат от председателя. Той делегира правомощия. Да не говорим, че при фрагментирания, при шарения парламент се получава така, че може да бъде зам-председател да ръководи, който е от една или друга политическа сила точно преди изборите. Виждате в каква енигматична ситуация, сложна ситуация и най-вече дестабилизираща институционалния порядък в България попадаме, когато Конституцията се пипа по един такъв начин. Въпросът е сега, имаме ли конституционен проблем? Има ли кой да свика следващия парламент? Ами сигурно някой ще го свика, може да го свика и квестора от пленарната зала, но беше добре да го свиква председателя, както е по Конституция. Но няма да изпадне в някаква такава криза, нали? Кризите са перманентно състояние на нашето общество, да не говорим за институциите, за демокрацията, защото вижте какво се получава, да речем, по широко коментираните регулатори. Отдавна са надхвърлили мандата си, а смисъла на тези институции е да имат мандатност. Знаете, че има органи, които вече правят втори мандат поради неспособността, поради невъзможността да бъде подменен техния състав. Това се отразява и на основния принцип сменяемост, мандатност на тези органи. Така че по въпроса за кризите, това вече е някакси върха, концентриран израз на това, което се случва като демократичен процес и демократично функциониране в България. А как бихте коментирали вие работата на Росен Желязков, начело на Народното събрание, защото тези, които поискаха неговата оставка, един от които беше между другото госпожа Нинова, казаха, че този акт не е насочен срещу човека Росен Желязков, а срещу председателя на парламента Росен Желязков. Винаги така се казва. Вие знаете, че в историята на нашия парламент има и други случаи, когато председатели са били освобождавани. И моята оставка е искана, неуспешно тогава, но е имало други случаи, в които са освобождавани председатели. Това е по-скоро политически акт, акт, който да демонстрира друга конфигурация, друго съотношение,
различно от мнозинството, което е избрало председателя. Обикновено, казвам обикновено, това е правителствено мнозинство, което избира и председателя на Народното събрание. Така че в това отношение коментара не е нищо лично, няма смисъл от него. А ясно. Добре, Росен Желязков как се справи като председател на парламента според вас? Ами, че нормално се справише. Друг е въпросът какво произведе този парламент 49-я. И тук аз имам много критики по отношение на законодателството. По отношение на промените в законите, които често минаваха през преходни и заключителни разпоредби, което пречи на гражданите да узнаят своевременно за това, което се случва в Народното събрание, за правилата, които трябва да спазват, или пък промени, свързани с една или друга тема, които през няколко месеца се сменяха коренно позициите. Спираме, вдигаме таксите на потока, преноса на газ през България, транзитирате, махаме таксите на потока. Това изгражда един изключително лош образ на България. Лош образ и в Европа, и сред нашите съседи. Ако вземем пример за увеличените такси за транзит. Това показва България като един достатъчно неясен, нестабилен партньор и смятам, че в това отношение парламента е длъжник. Или една друга тема. Комисиите, които се създаваха и които в предмета на работа, на които влизаха въпроси пряко от правомощията на органите на съдебната власт. Мога да ви изброявам тия комисии. Те обикновено се правят с политически цели. От тях дори да има някакви констатации, не може да проистече нищо свързано с реализация на наказателна или друга отговорност. Но в крайна сметка тази политическа употреба на фактите се отразява по определен начин и към доверието към органите на съдебната власт и въобще към ясната постройка на демократичните институции в България. Като казвате това, нека да ви попитам и за всички скандали, които се случиха в системата на МВР, на главния секретар на МВР, всички така контрабандисти, информация за връзки с много хора от държавата. Сигурно ще излизат и още материали по медиите. Вие как ще коментирате? До какво ще доведе всичко това? Скандалът е перманентно състояние на българския политически живот поради една голяма бедност на политическите идеи. А всъщност това, което се случи около цялата, да я наречеме с по-така обобщаващото понятие контрабандистка афера, която вече и висшия ешелон на Министерство на вътрешните работи, и висшия ешелон на митниците, чуваме за Министерство на финансите, е свързана с обострената обстановка в преди изборите. Аз смятам, че една такава операция, задържане, мерки за неотклонение, показват, че все още има останали органи на правоохранителната система, на съдебната власт, които просто си вършат работата. И мисля, че те трябва да бъдат оставени на спокойствие да правят това, за което отговарят по конституция и закон, а в същото време по-малко политиците да употребяват в политическата си битка тази тема. Не бива тя да измества големите въпроси на политическото състезание. Разликата между лявото и дясното, например, или кое е лявото, по какво то се отличава от дясното. Персоналните битки между хора днес изместват големия въпрос за политиките. А то не е ли така и в лявото пространство, господин Миков? Защото вие сте избрали да се включите към левицата, след като се удръпнахте от БСП, напуснахте БСП в крайна сметка. Защо не е с някой друг? Защото в лявото има огромен избор от ваши бивши колеги в БСП, които потърсиха алтернативен път. Защо избрахте именно левицата, а не примерно Ваня Григорова и Майя Манолова? И само да ви цитирам едно не много джентълменско изказване от вчера на Ваня Григорова пред колегите от Нова телевизия, която казва по повод госпожа Нинова: на изхабени от политическа употреба бастуни не им се привиждат патерици. Страхувам се, че Ваня Григорова с това изказване попада в мейнстрима на междуличностните
атаки на междуличностите, обяснения. Сигурно сега госпожа Нинова ще й отговори с нещо друго. Да, това е атрактивно за публиката, за избирателите, но изключително контрапродуктивно не само за политическия живот, а и за това какво предлагат отделните партии и политици на България. Защо избрах левицата? Ами защото е последовател. Защото левицата показа, че има капацитет да обединява. Знаете, че този път коалицията е още по-широка. Да, обаче Мая Манолова я напусна. На предните избори си спомням билбордовете с Мая Манолова, Цветеслава Гълъбова и с госпожа Татяна Дончева. Нали това беше левицата? Не бива да се свързва левицата или коя да е партия само с един човек. Знам, че в последните 10 години лидерското в партиите доминира, но аз имам малко по-различен принцип и намирам този принцип по-скоро реализиран при левицата. Не лидерски принцип. Още на времето, когато бях председател на Националния съвет на Българската социалистическа партия, аз имах едно послание – повече ние и по-малко аз. Сега виждам, че при формацията на двете дами се говори само аз. Много ми прилича на това, което прави господин Борисов или другите така ситуативни проекти, които се формират в дясното пространство. А защо в левицата? Защото там се формира едно голямо ядро от леви и левоцентристски партии. Там са земеделците от Александър Стамболийски. Там има социал-демократи. Там е Зелената партия, която на времето се ръководеше от Каракачанов, от Александър Каракачанов. Тоест, виждате цялата палитра на лявото събрана тук. Докато БСП, да речеме... Да, кажете за БСП. Моля? Кажете за БСП. Успява в годините да разгони всички тези партии от лявото пространство. Да разтури коалицията БСП Лява България и сега да се опитва отново да ги кани и събира. Нещо, което хората не са забравили. Не само ръководителите на тези партии и ръководните им органи, но и техните членове и симпатизанти. Да, между другото, имаше протегната официално ръка от госпожа Нинова и от БСП към хора, които са напуснали редиците на партията. Защо отхвърлихте тази протегната ръка и се явявате самостоятелно? Така наречената протегната ръка да каниш бивши членове на БСП да се връщат и да не си даваш сметка, че в тези нови формации вече има хора, които никога не са били членове на Българската социалистическа партия. Те къде да отидат горките, след като не ги е поканила госпожа Нинова? Или пък другия въпрос. Каниш едни хора да правите нещо заедно, в същото време бързаш преди това да си наредиш листите, съкън да не би тези хора да намерят места в тях. Как ще коментирате листите на БСП и освен това и листата за Евровота? Кристиан Вигенин, след него е Румен Гечев. Да им пожелая успех. Дерзайте, другари, ще им кажа. Разбира се, фрагментацията в лявото като част от фрагментацията на политическия живот не бива да затваря вратите между формациите в ляво да търсят общи допирни точки по важните въпроси. За мен изключително важен е въпросът за прогресивното данъчно облагане. И не само защото дори Международния валутен фонд го поставя вече като една необходимост за данъчна промяна в България. Това означава повече справедливост. И аз много се надявам, че и Българската социалистическа партия и формацията Григорова-Манолова ще намерят така сили заедно да тръгнем за установяване и промяна на една по-справедлива, прогресивна система за облагане на доходите на физическите лица. Една минутка имаме, господин Миков. На базата на вашия политически опит и като гледате как вървят процесите, ще има ли сглобка след изборите между кого и кого или ще отидем на нови избори на есен? Тази нова дума в български език се появи, за да прикрие безпринципното сътрудничество между политически партии. И може би заради това, че участниците в такъв тип безпринципно сътрудничество не искат да употребят ясната и проста дума коалиция, защото достатъчно са ругаеви, плюви,
стигматизира ви коалиция. Мисля, че тежестта на дясното се още не е отслабнала, макар че процесите и у нас и в света ще доведат до промяна в политическия живот. Може би няма да стане наведнъж. Тези избори са път по-дългосрочен. Левицата е проект по-дългосрочен, отколкото участието в едни избори. Тоест, вие сте сигурни, че ще влезете в следващия парламент? Не, аз съм сигурен, че гражданите ще гледат вече много по-критично към тези, които застават пред тях. Ще търсят интересите, техните интереси на гражданите, на работещите. А все пак не ми отговорихте. Ще има ли правителство след изборите или ще има нови избори? Правителство ще има. Може и да е служебно. Процесите в дясно на отношения от една страна вещае, че по-скоро няма да има правителство, но от друга страна безпринципното поведение, опита ни с това безпринципно поведение в последната година, показва, че всичко е възможно. Така че всякакви прогнози тук могат да бъдат грешни. Много ви благодаря за това интервю. Михаил Миков за Добро утро, Европа. Останете